Здравейте, хора! Днес ви покажа моята маниста с кутийка. И хайде да отворим да видим какво има вътре. Защото аз не я видях. Това не са кутии, това са черна маниста. Опа. Просто братчекам вика много. Опа. Хора, малко съм боса. Правиме видеоклипове в YouTube. И не качих видео в YouTube. И да обяснявам ви къде. Отворихме го. Брат, много е хубаво. Извинявайте. Много е хубаво синжира. Злати се. Ето го, може да го вземем. Имам и пръстени. Ето ги пръстените. Пръстените се слагат в ето този пръст. Ето този средния пръст. Всичките си се слагат пръстени в ето този пръст. Имаме обици, където много са хубави. Златисти са и те. И синтира е златист, може да видите. Ето ги обиците. Има много. Ето тук. 3 има. Ето може да ви покажа. И ето ги. И пръстените. И това са златисти. Пръстените са златисти. Това е златисто. Синджира е златист. Тия са червени маниста. Тия са черни маниста. Тия са розички. Чекайте само да не така. Тия са розички. Много са хубави. Ето ги. Само да ви покажа. Само да не ми свърши времето. Ето така. Ето ги, хора. Много са хубави. Аз ги поръчвам от Шейн. И който иска да си купи. Чекай да ги слагаме вътре от кутийката. Така. Имаме перлички малки. Бели. Ето. Имаме топченца светни. Опа. Имаме още един. 2 топчета с всички цветове. И опа. Много рибвам. Няма нищо. Много са хубави розичките, хора. Чекайте, че малко е тъмничко да се местим светлото тук. Не знам къде ги сложих. И който иска да си поръча, пишете в коментарите, който иска да си поръчва. И затваряме. Имам и гримноса в третия етаж. Третия етаж. Много е хубаво
че синдира, може да ви го завържа и да го режа, да го направя на 3 или на 4, колко искате вие. И да. Да. Слагаме тук. Розичките са много хубави. Ето тук слагаме малко тъмничко. Тъмно е навънка, затова е тъмно. Затова е тъмно, да. И да, хора, отивайте за втора част. Чао!